съжаляваме, че това наистина талантливо поколение български играчи минута и 15 секунди преди края на редовното време изпуска участието си в световните финали. Може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скорост, да види Бистря и гол! Ето, Господ е българин! Ето го и края! България за 6 път е на световни футболни финали! Просто да направиш толкова милиони хора в България щастливи, това е най-важно. Попадението на Лечков само загатва, че футболистът е способен на подвизи от сферата на фантастиката. И България е на четвъртфинал на световно първенство! Йордан Лечков погреба всички мексикански надежди. Топка за Лечков! И гол! Гол! Победи за България Йордан Лечков! Ето как само за 3 минути нашите нанесаха своя невероятен, своя изключителен удар! Аз мисля, че те искат и всички ние се надяваме някой ден след нас някои момчета млади, които сега те първо прохождат да го повторят, дори да го надминат. Може би прекалено много не се щеше и на нас и като на нация да бием Италия да играем финал, но така е било писано, аз казах, че съм реалист и така е станало, затова че нека да оставим на идните поколения да постигнат, дай Боже, един ден и те да играят финал на световно или европейско първенство. Да си го кажем направо. Вече десетилетие Българският футболен съюз не успява да намери формулата, при която треньор и отбор да си паснат по такъв начин, че националният отбор да направи нещо значимо. Нов провал. Националният отбор на България не успя да победи и Гибралтар. Дори когато не можеш да победиш футболно джудже, значи ти си едно от тези футболни джуджета. И право на Боби Михайлов! Фантастично улови ъгъла! Този фантастичен, този невероятен Боби Михайлов! Един не алчен, не нагъл, не диктаторски настроен, не сепичен, не пропит, не страхлив и една дума, която съм убеден, че ти не знаеш, достоен човек, щеше просто да си даде оставката, когато вижда, че не е за тази работа. Ясно и точно се показа, че този модел на управление не е печеливш. Това не е модела на управление, който трябва да се приложи за Българския футболен съюз. Изобщо за българския футбол. Където не спирал като същата работа. Където футболен съюз, той същия буклук. То бива толкова простотива, не чак толкова. Ако съм че много голям президент, че единствено в историята на българския футбол, който няма да има столно панесо да гледа него отбор. Много повтарям, шапката отгоре, футболен съюз. Начало с Боби Михайлов. Ние се появяваме за целия български народ, всички тези, които обичат футбола. Все пак трябва да се уважаваме по някакъв начин, както аз ви уважавам. Ами като ни уважаваш, защо трябваше да майката на българския футбол? Малко ми е тъжно обаче, че такива национални герои като Лечков, Костадинов, Михайлов са се вкопчили в този кокъл и няма пускане, бе, братко. Ядене. Как вие, господин Михайлов, заспивате вечер, когато знаете, че цял народ ви псува на майка, където и да се появите? Няма капка свян, няма, понаправих си схемите, дай малко пък да се отдръпна. Стига ми толкова. Стига толкова. Минаха 16 години. Оттегли се. Направи каквото можа. Лечков се инати. Няма да приема оставката на Боби. Какви сте вие, бе? От 2 до 6. Прозрачна организация ли е ДФС? 6. Да. Напълно прозрачна. Абсолютно. Като другите двама претенденти за поста, Любо Пенев и Ивайло Дражев, не бяха допуснати до Конгреса. Аз съм дошъл с редовни документи на член на БФС. Първи регистриран и те не ме допускат. Всичко останало, което се случваше вътре, малко или много остана ненапълно видимо за медии. Как бихте оценили работата си по справянето с развитието на българския футбол през последните 16 години? 5. Много български таланти, когато не успеят да заиграят в първа лига директно, трябва да минат през долните, втора и трета. Тогава се сблъскват с много неприятни ситуации. Говоря за лош тренировъчен процес, лоши терени, лъжи и други такива проблеми, които в един момент отказват българския талант от футбола. Аз стана на 19 и аз през целия си живот не съм виждал България да е близо да се класира на голям форум. Мечтах си да стана футболист, минах през много юношески отбори, но това, което видях, беше откупване на треньори, които не се интересуват
интересуват от децата, за да ги развиват. Урутените арени, дето тревата не е поливана откакто е създаден стадиона, ти се мяташ, че си чупиш крак и много провалени деца. Таланти, деца, които наистина са имали таланти, но просто не са получили шанс. След като се сблъскаш с тези обстоятелства, ти по някакъв начин се отвръщаваш дори от футбола. И се стига до там, че много български таланти не дочакват своя пик. Повечето деца на 15-16 приключват с футбола. Почват да съзнават, че няма смисъл. 5. Поставете си оценка как се справихте с корупцията в българския футбол. 6, защото няма корупция. Ето тази снимка, на която се вижда как Чичо Боби си цока в компанията на Коце Маца и Дан Тан в навечерието на 2011 година в Сингапур. 6, защото няма корупция. FIFA съвсем официално обяви като уговорен. България и Естония завърши от 2-2 след 4 дуспи, като съвсем случайно непосредствено след края на матча стана ясно, че е имало заложени милиони, че в срещата ще бъдат отсъдени над 3 дуспи. Ето това е съдия, както се казва, 4 дуспи в един матч. Не се случва много често. 6, защото няма корупция. Само ден след официално обявеното решение на Димитър Бербатов да се кандидатира за президент на Българския футболен съюз, Борислав Михайлов оттегли подадената от него оставка на 15 октомври 2019 година. Сега абсолютно гордо мога да дойда пред вас и да ви кажа, че си починах. Напоследък ви беше скучно. Без мене очевидно. Голяма наглост, огромна наглост, наглост без граници, никакъв морал. Не мога да намеря друго, освен престъпление. Оставям чисто моралната страна на нещата, защото явно липсва при определени индивиди тази дума. Господин Михайлов, ако живеехме в нормална държава, сега щяхте да лежите. Малко повече от 24 часа преди двубоя на стадион Васил Левски, който ще се играе пред празни трибуни. Футболът в България е забранен за феновете. Каква отговорност трябва да нося? Тези герои, за които говорим от преди 30 години, пак ни обединиха сега 30 години по-късно, но не с усмивка на лицето и го направиха, за съжаление, по начин, в който всички ние, според мен, се чувстваме унизени. Вие нямате никакво намерение да подавате оставки, продължавате по пътя, по който вървите, без видимо да постигате резултати. Че кой не иска оставката? Много хора, Данчо. Че кой не иска оставката? Просто викат оставка, могат да са опасни. Ама те могат да се викат оставка и... Ма те ще си викат. Нека да се викат. Ако около стадиона се съберат повече хора, отколкото на срещите в стадиона, които хора идват да гледат и викат всички оставка. Остава 24 часа или колко да видим колко ще се съберат. Кой не иска оставката? След 18 години на некомпетентност и на довеждане на футбола до това ниво, всички сме реалисти и знаем, че в един момент, когато българският народ е бутан, репресиран, в един момент ще се стигне до такава ситуация, в която емоциите вече ще вземат много голям връх и ще се стигне до нещо по-сериозно. Толкова време българският фен е бил накаран да страда и когато вече накрая му вземеш и футбола и му кажеш не, няма да идваш да гледаш, разбира се, че върха на емоциите ще ескалира. 1600 полицаи са ангажирани. Грехота на колеги журналисти, които поддържаха тази версия, не футболни журналисти, които смело доказваха в кавички, че е имало бой между агитки на Левски и ЦСКА. Имам приятели фанове на ЦСКА, приятели фанове на Левски, които са били заедно на протеста, което е скандално. Фенове на Левски и ЦСКА се обединиха и не само на Ботев Пловдив, на Лукопловдив, на Черно море, на Берое. Цяла футболна България се обедини.
Отбора е един, ти отлези, само ЦСКА. Момчета от Левски, но важно, че сте заедно. Важно, че сте заедно. Тук сме заедно всички заедно. В тази кауза е важно. Левски и ЦСКА. Образме Боби. Колко огромно нещо е това. Всичките тези фенове на Левски, които на мачове се псуват, се бият, сега застанаха рамо до рамо заедно. На 60 години аз съм от Пловдив, обаче дойдох да протестирам, защото това вече не се търпи. Този народ не може да търпи повече. Аз съм от Пловдив. Няма значение, Левски, обичаме си футбола, държавата. Всички на земята! Всички на земята! Защо Побияр не си фърли оставката? Защо? Никой не го обича. Утре съм на работа, дошъл съм от Пловдив да протестирам, защото вече не се издържа. Това е нашия живот в края на крещата. Правете, помогнете нещо. Тези хора трябва да си отидат. Дани Олечков. Кой не иска оставката? Ясно се обявяваме за оставката. Първо на Боби Михайлов. Този човек трябва да си отива максимално бързо. Вижте, кога аз бих призовал Боби да си подаде оставката. Това е срамна работа. Кой не иска оставката? Оставка! Оставка! Кой не иска оставката? Оставка! Привържениците са категорични, че ще останат обединени, докато протестът не изпълни целта си. Кой отбор си футболен фен и каква е пресията? Знаеш колко приятели им ЦСКА? А къде са феновете на ЦСКА? Да и хванем и всяка се България. Всички трябва да са обединени този протест, нали? Няма значение. Естествено, че трябва да сме обединени. Така е, да. Агресията, която се получи вчера, е продиктувана от много неща. От 18 години безочие и управление, което няма как да бъде прието от нас, феновете на футбола. Това ли ви е най-важно? Футбола? Да, футбол е начин на живот. За нас това е важно. Близост до Бернаро Лама. Костадинов влиза на скоро, се види Дистрел. И гол! Ето, Господ е българин! Кръвта по улиците достатъчен аргумент ли, господин Костадинов, за вас и останалите, поне да помислите да подадете оставка? Това е много лошо нещо, но може да бъде и много по-лошо. Това е, че са ме прибили много важно. Тези хора за кого се бяха събрали днес според вас? Срещу кого се бяха събрали? Цялото това множество отговорност. Не знам. Не знаете? Не. Действително не знаете. Да, действително не знам. Просто да направиш толкова милиони хора в България щастливи, това е най-важно. Това, което се случи, беше нещо, което няма нищо общо с футбола. Няма значение, Левски, обичаме си футбола. Това е нашия живот в края на крещата. Правете нещо, хора, моля ви се, направете, помогнете нещо. Аз се връщам заради футбола и да има спокойствие някакво в футбола. Има и пострадали, както полицаи, така и протестиращи. Топка за Лесков! И гол! Победи за България, Йордан Лесков! Господин Лечков, за първи път виждаме в историята фенове на Левски на ЦСКА заедно на едно място и да скандират едно и също нещо. Ако искате да водим разговори, ме питате сериозни неща, оставам. Ако не си Каква отговорност трябва да нося? Бах ти наглият ти, бе, човек. Беше добър футболист. Този фантастичен, този невероятен Боби Михайлов! Ама добър футболист стана антигерой на държавата. Абсолютно всичко. Не чувствате ли някаква вина, господин Михайлов? За вчерашния мач не чувствам никаква вина. Боби, целувката на цяла България за тебе. Честито, Боби! Благодаря, аз целувам цяла България. Това е най-радостният миг в моята спортна кариера. Никой не го обича. Боби Михайлов, Федерас! Боби Михайлов, Федерас! Едно време затваряхме от радост улиците, сега от мъка. И в София това предизвиква голяма и заслужена вълна на въодушевление. Радвайте се, българи! Радвайте се, защото това е най-големият момент в историята на българския футбол! Сега от мъка. Курса БФС! Кой не иска оставката?